Ко става хора, аз съм Starlights, ние сме в Ендъргода и ще снимаме, ще ви представим нашата томбола. В разговора е Гената, но той е заглушил. И да, нека да ви я покажа. Ето е томболата, един фул сет, два меча, единия Sharpness 5, Fire Aspect 2, Looting 3, а другия Sharpness 5, Looting 2, 5 хелтки, 36 голденки, 18 Diamond блока, 2 книги Sharpness 3, 10 Ender перли, 500к, ето ги, и 3 лега, както така два спаунера на Skeleton и Witch и стаки нещо обсидиан. Така че, за да се запишете, трябва да напишете ник-името си, нали? И да коментирате под този клип с ник- и вашето име в Ендъргод. Също така трябва да се абонирали. Томболата ще я теглим на 30 абоната. Тоест, предполагам, че няма да е скоро, но ще я теглим на 30 абоната. Отново ви повтарям, за да се запишете, трябва да напишете в коментара ник-името ви и, примерно, да, ник-гената ето, го написах, и да сте се абонирали за канала ни. Така че, надявам се да сте ме разбрали в това кратко видео и до скоро! Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me,